Добър вечер на всички. Добре дошли на събитието, което тази вечер се случва в тази зала. Едно необичайно събитие е една много сполучлива симбиоза на свиренето на Теодоси Спасов с кукерския празник. Има нещо така проникващо от двете неща едно към друго, което в съзнанието ми извиква онези спомени от селските дворове, онези вязани блузи на жените и възможността да чуеш в двора и подвикванията на старата майка, и куткодякането, и рева, и воя на домашните животни. Това, което го има и при кукерите. Затова ми е много трудно да представя Теодоси Спасов, защото той ми е много и близък приятел и не искам нищо да пропусна. Всъщност той беше обект на моите търсения по джазовите сцени и така постепенно във времето ние се открихме. Някога той ми разказваше, че сцените, на които свири, са толкова голями и неизмерими с тези, които тук свири, че аз не му завидях, но му казах: виж, това е една чудесна гледна точка. Значи, използвай това, че пътуваш, оттам можеш да направиш неща, които никой фотограф не може да направи. И така тръгнаха нашите уроци, но както винаги се случва, когато има старателен ученик, той още в първите уроци надминава дори своя преподавател. Тук, може би, няма да забележите, в дясно от мен, ваше ляво, има една удивителна, минималистична творба, произведение на изкуството. Едно почти бяло платно, върху което има едно едва забележимо малко флагче. Просто Теодоси е отишъл оттатък възможностите да се разкаже чрез фотография за изкуството на нещата, които ние преживяваме. И аз винаги съм смятал, че нещата, които Теодоси е направил в Антарктида, са били също един друг празник. Не само за хората, но и за тези животински общности, които там живеят. Там са общностите на пингвините и на тюлените. Те са много интересни и много любопитни животни. И затова тук ще ги видите в техния бяг, в тяхната съвкупност и в техните пингвинери, където те живеят като, наистина като едни други общности. Всъщност, това е нещото, което все още можем да научим от животинския свят и да се присъединим към него в стремежа ни да запазим природата на тази планета. И като казах планета, се сещам за думите на един много скоро почина наш световен музикант Милчо Левиев, който изрече за Теодоси Спасов думите: това е кавала на планетата. И действително има места, в които той като някакъв Орфей с визията си на висок мъж, монах, пристъпва и създава едно друго отношение за нещата, които е въплатил в платната и в музиката. Да, казах платна. Това са едни музикални платна. В тях е съчетана музиката на Теодоси и визията на тези полярни дворове, както би ги нарекал Йордан Радичков и както той сполучливо ги направи в неосветените дворове на север от нас. Така искам да ви кажа, че в този човек са съчетани много такива малки и важни неща за нашата българска музика. Искам да кажа, че това не му е първата среща с природата. Преди много години, края на миналото хилядолетие, 96-та година, с професор Илиев от НАПФИС, те отидоха и направиха един от най-високопланинските концерти в Хималаите, с което влязоха и в книгата на Гинес. Съжалявам, но не искам да ви отнемам времето, в което вие ще се насладите на тези платна и на неговата музика, и за това да пожелаем успех на концерта на Теодоси Спасов. Благодаря.
фотографията, но и музиката на Теодоси Спасов. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми приятели, нека да посрещнем с аплодисменти Теодоси Спасов и Християн Цвятков. Преди година, през февруари 2020, двамата направиха първия в света концерт в антарктически води. Тази вечер те са наши специални гости. Добър вечер. Аз искам само да благодаря от все сърце за гостоприемството на Ямбол и на това вълшебно място Безистена, което приюти моите фотографии. Това е едно споделяне на моето усещане за Антарктида с вас. По някакъв начин да се докоснете до това, което аз и Християн Цвятков, Хари, успяхме да видим там. Благодаря и на Зафер Галивов, който ми е опора и гуру, преподавател, учител в тази посока. Аз съм съвсем млад фотограф в областта на самодейната фотография с поглед отправен към професионализма, но трябва още много време да мине, да натрупам опит, години и ви каня след 10 години отново на друга фотографска изложба. Ще ви свирим неща, които са от нашия репертуар български, които свирим на почитателите на народната, на джазовата музика. Ще ви свирим също и композиции, които бяха създадени там, на Антарктида. Всъщност, нашето пътуване там беше по покана на професор Христо Пимпирев, който създаде тази авантюра. Той я нарече музикален научен експеримент. И каза: Теодоси, канете заедно с Християн да създадете музика на това място и да я споделите с всички българи и със света. Приятно слушане!
Благодаря ви. Както разбрахте, това беше международно известната, световно известната ямболска реченица. Започнах с нея. Аз съм я учил тук, по вашия край. Първите ми сватби и празници бяха от Котел надолу, през Ямбол, Елхово, малък, голям манастир, до там съм свирил на прекрасните ни дядовци и баби, големите познавачи на вашата тракийска ямболска музика, които са вече далеч от нас. Нека да си спомним за тях с един аплауз. И сега ще ви свирим една композиция от Ледения континент, понеже там ни се налагаше много да чакаме транспорт, различен транспорт, кораби, самолети, военни, всякакви лодки, докато стигнем до нашия остров Ливингстън, където е българската база. И се роди пиесата от чакане «Да те чакам, вечно мога аз». Thank you.
Християн Цветков. А сега ще ви изпея една песен, която се нарича Дунав блуз. В нея се разказва за любовта, голямата любов и за виното. Тук преди 2-3 години свирихме в парка на вашия празник на Трифон Зарезан, беше под нулата. Всички бяхме с палта облечени, но прекрасен празник беше и опитахме от вашето хубаво вино. Дунав блуз. Вчера съм любе научил, че майка ти ме не щяла, баща ти дума не дава, ни лесно ще се разделим, ни лесно ще се разделим, но мъчно ще се забравим. Когато Дунав пресъхне, орачи да го разорат, лозари да го засеят, лозето грозде да роди, гроздето вино червено, аз да се любе напия. Аз да се любе напия пред вашите порти високи, да каже мало и голямо, да каже мало и голямо, да каже мало и голямо, че с любов шега не бива. Вчера съм любе научил, че майка ти ме не щяла,
Баща ти дома не дава, ние лесно ще се разделим. Ние лесно ще се разделим, но мъчно ще се забравим. Ще ви свирим също една пиеса от Антарктида, която се нарича Вълчи залив. Благодаря много, но всъщност как се появи композицията по много странен начин. Там се снимаше филм, който може би сте гледали по националната телевизия, го излъчиха за Антарктида и ние с Хари свирихме на пингвини, на тюлени, които са тук по стените.
И бяхме застанали точно на този Вълчи залив, на една скала, височка, и оператора Румен Василев ни снимаше. В един момент зад нас, където е ледника, се откъсна огромна маса, ледникова маса, и падна в морето. Надигна се някаква вълна за броени секунди, като малко цунами. И като записахме, аз си взех сам. Също имахме един звукозаписен уред, прибор. Взех го и казах на Хари: Хари, да се умитаме, идва цунами. С този тон точно. И изчезнахме като бедни музиканти, подгонени от домакините. И избягахме на 30 метра сигурно от мястото. Там, където бяхме застанали, мина тая вълна, носейки огромни ледени блокове, мина, и това всичко замина, може би, на 500 метра дълбочина в залива. Така че Господ ни опази, върнахме се на същото място, и тогава Кирил Вълчев, за когото ви разказвам, каза: какво сега ми се върти в главата? И се появи абсолютно спонтанно тази пиеса, която чухте, Вълчи залив. Ще ви свирим една пиеса от нашия репертуар, Нещо прекрасно. Da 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 da
къде. Отдолу идат ергените, отдолу идат
ергените, Иванешим дилим бял кылабо, Иванешим дилим бял кылабо. Одолу ида тергените, Иванешим дилим бял кылабо. Накривили си кълпаците, накривили си кълпаците, Иванешим дилим бял кълабо, Иванешим дилим бял кълабо. Накривили си кълпаците, Иванешим дилим бял кълабо. Засукали си мустаците, засукали си мустаците, Иванешим дилим бял кълабо, Иванешим дилим бял кълабо. Засукали си мустаците, накривили си кълпаците. Ще ви свирим и пиесата Танцът на пингвините.
Благодаря ви много и ще завършим нашия концерт с отворено настроение. Yeah.